Хайде, бе. Добре дошли в Родо Шоу! Не мога да повярвам, че имам удоволствие да направя това видео за вас, но по някакво чудо успяхме. Целият проект беше успешен. И ако трябва да съм честен, последните 3 месеца бяха най-трудните от живота ми. Но успяхме! Станахме 50 000 в TikTok, станахме 10 000 в YouTube и дори не е свършила годината. И най-важното, Ванти трябва да ми плаща скачане с парашут. Изпълних си всички правила, всеки ден качвах кратко видео, всеки 3 дни качвах YouTube видео и мисля, че се усъвършенствах. Мисля, че ти се заслужаваш и съм много горд със себе си. Мисля, че показах това, което мога да правя и... Пробва се разплача. Тази вечер изобщо не съм спал, просто от цялото това вълнение, че си постигнах мечтата, че баща ми не беше прав, майка ми не беше права. Някакси до последния момент се съмнявах в себе си, докато не видях всички вас, докато не видях, че Родо Шоу може да бъде вдъхновение за хора като мен, че Родо Шоу може да е нещо, което да кара хората да се чувстват оптимистично настроени за бъдещето, хората да повярват в нещо ново, да повярват, че е възможно, че е възможно за нас, за българите, за хората от малките градове. И много се радвам, че имам тази възможност да седа пред вас и да говоря някакви абсолютни глупости, вие да ме слушате и да си купувате от моите неща и да сте инвестирани в мен. Просто някакси не мисля, че просто не мога да повярвам. Цялото това нещо е сякаш един сън. Сякаш всичкото това е една абсолютна измислица и аз живея в сън. Аз съм сбъднал мечтите си всъщност. И съм в едно много... И съм в самото начало на моя живот и вече съм пожърнал един успех, който някои хора никога не успяват да видят до края. И искам да благодаря на всички вас, които повярваха в мен, защото въпреки, че много трудно приемам комплименти, мисля, че заради тях успях. Благодаря.